Засенчването отвън е много добър начин за охлаждане, тъй като така се блокира натрупването на слънчева топлина, преди тя да влезе в сградата. Обмислете кой тип външни системи за засенчване би бил най-удачен за вашия дом. Вертикално засенчване е най-добро за фасади с източно и западно изложение, където слънцето е по-ниско, а хоризонталното е по-подходящо срещу най-високото слънце. Шторите и сенниците, които можете да местите или отваряте и затваряте, също са чудесен вариант. Друг ефективен начин за подобряване на температурата през лятото е инсталирането на изолация. Тя помага да задържите горещия въздух навън, а прохладния вътре, което може да ви спести средства за разход на енергия. От екипа на Мариомакс ви препоръчваме да изолирате стените и таваните, за да поддържате дома си прохладен и удобен. Последвайте ни в социалните мрежи за още полезни съвети.